Приятели, набързо за сайтовете ми започнах да приемам плащания само с карта, банков превод и EasyPay, защото при 6,1 от 100 човека се получава долу-горе следното. Да потвърдим поръчката, се обаждам само. Да, бе, потвърждаваме. Само да ви кажа, че ви е на 6-ти ден в офис поръчката. Пътувах, имах работа. Значи днеска или утре ще я вземете, предполагам. Не, няма да я вземам, отказваме. Как, нали я потвърдихте? Потвърдих, ама сега отказвам. Айде, духай супата. Затова сега плащаш предварително, после ако искаш си я вземе. Това естествено поражда въпроса. И аз откъде да съм сигурен, че ще ми я пратиш поръчката? Той нашия набутал 7 бона в Уинбета с карта. 3 пъти този месец си капарирал по Revolut просто. Ама се притеснява да не го запаля 50 лея, за да сказа рязане. Отделно си има асиметрична информация в негова полза. Може да ми видиш фирмата, адрес на регистрация, отзиви от други клиенти. Ако не ти изпратя пратката, имаш немалко институции, към които можеш да се обърнеш. А ако ти не отиш да си я потърсиш, за мен има само един. Ай, чао!